Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Ивайло Чубанов се интересува от това каква е причината да се използва, да се използват гуми само на един производител във Формула 1. Защо непременно трябва да се следи строго един регламент за видовете смеси, за броя гуми, които се използват от един единствен доставчик в момента във Формула 1. Значи причината за това да се използват гуми само на един доставчик е свързана с една политика, която имаше преди 20 на години за намаляване на разходите в Формула 1. Тогава бяха ликвидирани тестовете реално между състезанията и възможността именно в тестовете да развиваш автомобила, за да се намалят разходите, защото беше ясно, че те започват да достигат изключително високи нива. Беше решено, че войната между производителите на гуми и всъщност това състезание изразходва изключително големи финансови ресурси и за да не се хвърлят тези пари, беше преценено, че може би добър вариант е да се използват гуми само на един производител, а пък за да бъде по-интересно, тези гуми трябва да бъдат с лимитиран брой за всеки един от автомобилите. В началото, помните, до миналата година, реално можеше всеки един пилот да избира между трите типа гуми за дадена писта, от кой комплект колко иска и така натам. Имаше някаква интрига в тази посока, но общо взето, най-краткият отговор на въпроса е защо е само един производител, е свързан именно с тази политика за намаляване на разходите. Дали това е добро решение, вече е съвсем отделен въпрос. Има страшно много критици на тази политика и то от много години, които свързват едни от най-интересните шампионати във Формула 1, именно с борбата между производителите на гуми. Ако щете още в самото начало на 70-те години, края на 60-те, дори има една много интересна война между производителите на гуми. Dunlop, Firestone, Goodyear. Всеки прави различни гуми при различни условия. Едните работят добре, другите работят на следващата писта по-добре и това дава една динамика вътре в самия шампионат. И така нататък появата на Мишлен с радиалните гуми в края на 70-те. След това битката Мишлен-Бриджстоун беше изключително интересна. И тази така част от състезанието във Формула 1 беше ликвидирана с правилата за един единствен производител на гуми. Беше направен конкурс, Пирели реално инвестираха най-много и продължава да го правят в крайна сметка за участието си в Формула 1. Критиките към гумите, които правят, съвсем не са малко и ще продължава да ги има и за следващата година и така нататък. Но това е в крайна сметка част от политиката във Формула 1 през последните години. Не изглежда в близко бъдеще, между другото, това да се промени. Напротив, влизат 18-цоловите гуми съвсем в така близко бъдеще в Формула 1, но те пак ще бъдат само на един производител. В момента Формула 2 вече работи с тези гуми. Състезанията са интересни, но там и автомобилите са еднакви и реално всичко е много по-изравнено. Тъй че политиката по отношение на гумите няма да се промени скоро. Дори и при промяната 2022 година, 2026 също, така че поне това са индикациите за момента. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.